Аз съм втория Боян. И като за начало идеята ми беше да напиша роман. След много... След разговори с Аглика... Пазарени стигнахме до идеята да напиша нещо доста по-минимализирано като разкази. Защото все пак аз не съм... Само да ще се вмъкна. Не беше след разговор, а беше след лято с ненаписан нито ред. Мегало мама става разказ. Не ме въвлича и в някакво убеждание. Имах няколко идеи да, за какво да са разказите, като най-харесваната от мене беше да напиша разкази, свързани с два героя, двама братия и да разказвам за техните приключения. Написах един разказ, след това не ми хрумваха абсолютно никакви идеи и затова реших просто да пиша неща, които ми хрумват изведнъж. И имаше... И самите разкази са много различни един от друг, както има и тъжни от някои мои лоши дни, които ме малко срам от тях. Но има и смешни, има криминална история, има хорор история. И според мен са наистина интригуващи. Процесът на писането беше изключително... ме мъчеше. Пишеки всичко това, защото имах дни, в които нямах никакви идеи и написах в продължение на 2 месеца, 3. Но като цяло написах, според мен, доста прилични разкази, но не бих се занимавал с това повече. Ти премина през всички фази на професия. Криза, дупка, помощ, и ментал брейкдаун. Да. Да, ясно. Аз съм първият Боян. Здравейте, аз съм... Първият Боян. Здравейте, аз съм Явор. Моят проект започна... Идеята за моят проект беше започна миналата година, когато исках проекта да свържа с спорт. Само че тъй като не можехме да наемем зала за един човек, трябваше да измисли нещо друго. После идеята ми беше да нещо свързано с компютри. Но след разговори с Аглика решихме да направя да обединя страстта ми към колите и страстта ми към физиката. И ето това са гумичи, което виждате тук. Трябваше да направя три модела на спойлери. Не, няма. Три модела на спойлери и да ги сложа в ето тази трава. Като един вид да създам изкуствено движение, за да разбера кой от трите спойлера е най-добър. Ето, говорите. Само ще че страст към физиката в началото нямаше. Ти каза, че искаш нещо за коли. Да. Да нямахме 3D принтер, тогава сте се качва нещо и изгледа. Но това са моделите. Ето ти там. Доста сериозна лабораторна работа имаше с учителя в физика Пламен. Той е много... Ето тръбата. Как е тръбата? Я показвай, ако имаш още нещо. Нямам какво да кажа. Много е впечатляващо. Значи, ако четая, аз бях първи, това е втория Боян, онова е втория Боян. Аз съм обен първи. За доказателство следващата снимка е взета от тържеството в подготвителен клас. И на тази снимка предвичам най-много в момента, тъй като ми извалиха мъдреците преди това. И за това предиката е абсолютно.
моя персонален проект, още както Атлика ни разказа за персоналните проекти, бях сигурен, че искам да е нещо свързано с скейтбординг, тъй като това е любимият ми спорт и любимото ми хобби. Отначало исках да бъда амбициозен и да направя проект на... да направя дигитален проект на кайт, който принципно би могъл да се изпрати и да бъде ушит. А, извинявам се. И дълго време бях надъхан за това, представя се как ще комбинирам кайта с физиката, за да направя добре обоснован модел. Но някъде към средата на годината, комбинация от мързел и в същото време проблеми ме доведе до това да се откажа. Най-големият проблем беше, че след като го направя, за да бъде научно, аз трябва и да го тествам. Но не мога да го тествам, ако не го произведа, да го произведа би било скъпо и ще отнеме много време. Затова в крайна сметка се отказах от идеята и реших да направя нещо, което мога да направя за даденото време. И то беше да напиша статия за това как кайта се отразява на мен, моето виждане и за кайта и за място, където го практикувам, което е остров Линус. Това е снимка за ето там, това съм аз. И да, в процеса написах статия отново в Medium. За разлика от Анабел, аз обаче не вложих цялата си душа и усилия и в крайна сметка стана една малко по-компромисна статия. Но все пак добра. Не ви препоръчвам да я четете. Може да ми оставите клапа. Да, това е. Това беше моят персонален проект. Като какво съм научил или разбрал, мога да кажа, че определено видях, че имам проблем с организирането на времето си, защото в крайна сметка просто при един момент, в който ми казаха, трябва да напишеш и тогава седнах, нямах много подготовка. Но това е. Отдолу тези си заслужават четенето, това са цитати от разни деца, които идват на Линус. И тяхното мнение за Линус. Това вярвам, че се заслужава да се види. И това е за моят персонален проект. Здравейте, аз съм Али и накратко карам скейт от много малка. Това е моя страст, хоби, нещо с което се занимавам отдавна. И когато разбрах, че в 10-ти клас трябва да правим персонален проект, просто ми хрумна, че ще е нещо с скейт. Направих 10-минутно клипче, което има 4 части. Първата част ще видите след малко. Е каране, показвам умения на скейта, както и на момичетата, които виждате, понеже имаме група момичета, 5 момчета. Втората част е с снимки от състезания. Третата част, заедно с помощта на Атлика, решихме да сложим малко интервюта с хора, които не карат скейт, какво е тяхното мнение. Въпросът, който им зададохме, е дали смятат, че скейта, това, че скейта е само мъжки спорт и стереотип, или наистина момичетата не трябва да карат. Ще видите едно от интервютата. И последната част е с падания, което е най-интересно от целия клип, който показва колко сме упорити и колкото и пъти да паднем, че ще стане. Да, се малко ще пусна. Идеята беше да покажем, че ние момичетата го можем, че не се спираме пред нищо. Първоначално реших да направя клипче, в което показвам само моите умения на скейта. Обаче после решихме, че е много егоистично, даже за мен. И няма да ми интереса да ме гледа как карам. И затова направих клипче, в което да покажа всички момичета. Първоначално реших, че е много лесно просто да снимам. Не беше. След като снимах, трябваше да монтирам. Това малко ме затрудни, просто защото изисква много време, аз не мога да се организирам. Трудно ми беше да намеря музика без авторски права. Най-трудното ми беше да сложа субтитри на всяко едно интервю, тъй като трябва да са на английски, а интервютата са на български. И общо взето, като в финал, абе, не е лош клип, ама... Дали ще ви хареса, не знам. Сега ще ви покажа малко части от него.
което съм клипта смятаме, че най-удачно да се покаже. Здравейте, сега сме 2019 година и съвсем няма място въпроса. Могат ли или не могат момичета да карат скейт наравно с момчета? Не само могат, ами карат прекрасно. Те се стават все повече. По мое време, преди 30 години, когато за последно карах скейт, имаше само едно момиче и всички бяхме влюбени в нея. Така че, давайте, момичета, не само ще стават все по-добри, ами и света ще е все по-добър с вашето каране на скейт. Хайде, ето го зад мен.